На всички. Утре ще депозираме вод на недоверие, иницииран от политическа партия МЕЧ на тема корупция. Вотът е подготвен от екипа на Христо Расташки и колегите от МЕЧ в последните няколко дни. Днес получих уверение от Възраждане и Величие, че този вод ще бъде подкрепен от тях, т.е. ние ще имаме необходимите подписи, за да го депозираме. И седмицата преди Великден той трябва да бъде разглеждан в зала. Това нещо се уточни на председателски съвет. През последните 4 месеца и с гласувания бюджет, и с първите действия на правителството, свързани с разходването му, е ясно, че в това правителство има заложен тежък корупционен елемент. Темата е много популярна, свързана с нашите политики антикорупционни. Смятаме, че такава тема ни отива. Освен това, разговарях с Продължаваме промяната, които казаха, че на този етап поддържат своята позиция, че до конвергентния доклад те няма да подкрепят вод на недоверие срещу правителството, независимо, че темата е корупция и тяхна тема, според тях, което от една страна е разочаровано, от друга страна се надявам те в зала да бъдат активни в дебатите, свързани с корупцията. Засегнали сме корупционен елемент в 5 сегмента на държавното управление, свързани с това правителство. Някои от тях са продължения на корупционни практики на минало правителство, служебно или редовно, но някои са си чисто нов патент на сегашното управление. Това исках да ви кажа, утре го депозираме и това е темата. МЕЧ го инициира, подготвена изцяло от нас, подкрепа с Величие и с Възраждане. Защо злоупотребявате с правилника на парламента? Вота на доверие е политически акт, без да има проби в едно управляващо мнозинство, на всички е ясно, че такъв вод няма как да бъде одобрен. Но когато в пленарна зала имаш възможност дълго да дискутираш, тъй като вие виждате, че сегашния дневен ред се съставя по много порочен начин, така че нито изслушванията, които са важни за нас, да не могат да минават. Председателката крие някои точки от дневния ред. Това не може да бъде скрито. Идеята е политически акт, с който ние да покажем недъзите, свързани с корупционен елемент на това правителство и евентуалните алтернативи, които бихме предлагали ние. Така че ясно е, че гласовете не стигат, за да бъде прият такъв вод, но също така е ясно, че има най-вероятно хора в управляващо мнозинство, които ще чувстват изключително некомфортно от това да коментираме публично какво се случва в МВР Пловдив с контрабандата, защото това си е корупция на най-високо ниво. Така че напълно сме наясно и това не е злоупотреба, да отговоря специално на ПИК. Не е злоупотреба с процедурата, след като си събрал достатъчен брой гласове, ти можеш да инициираш предвидената в правилника процедура по вод на недоверие. Други въпроси? Няма ли да е странно да застанат